Драги приятели, вижте каква хубава гледка имаме. Ще ядеме розов и бял сладолед. Драги приятели, коя е идеалната вечеря? Ето наблюдавайте. Течен шоколад. Да. За малумници. И сладолед. Вечеря за малумници. Не ми казвайте аз кога да отивам. Драги приятели, ето, това е шоколад, течен шоколад, който не тече, който е с капачка. Така, аз съм го отворил отдолу, за да може да е стабилен, да не се обръща. Така, сега ще направим един експеримент. И той е следния. Ядем от шоколада, обаче вече отиваме към дъното, т.е. към... много навътре влизаме. Така, и ще трябва да направим някакво подобрение на системата. Много хубав. Подобрението е следното. Взимаме ножица, в която изрязваме кофичката. Изрязваме, за да може да стигаме по-лесно до шоколада. Хоп! Ето. За какво може да се използва това нещо? Слагаме го ето така, защото сме фенове на течен шоколад, но крема. И вече всичко е лесно. Ядем. Капачката си е тук. Сладоледът е стабилен. И ядем вече лесно от този хубав течен шоколадец. И така, ако имате депресия, ако сте притеснени по време на работа, ако имате колеги, които ви депресират, които ви стресират, шефове, които ви ядосват, този шоколад ще ви помогне да се чувствате перфектно на работа. Винаги преди работа яще от този шоколад. И ще видите как по време на работа ще се чувствате щастливи. И не че работите, а направо ще ви се струва, че Айде, си почивате. приключвай. Не може, лентата не е свършила. И ще ви кажа една моя малка тайна. Ако искате да имате по-добър ефект от шоколада, може да добавите за по-добро настроение и ракия. Митко! Какво? Ето, сега не сме на работа. Вечер преди лягане го правя тази процедура и сънувам хубави сънища. Шоколад с ракия. Невероятно мезе. Отпиваш. Защо трябва да правиш реклама? Митко! Какво? Тихо е, снимам клип. Така, получава се невероятно хубаво затопляне на гърлото. Като имате предвид, че досега ядох сладолед. И за да не ме заболи гърлото, минах на шоколад с ракия. За да не кашлям нощно време, да не събудя госпожата, която спи блажено. Това е невероятна комбинация сладолед, шоколад и ракия. Няма никаква депресия. Спокойствие. Рай. Направо блаженство. Пия такава ракия. Но всъщност аз не подбирам каква ракия пия, защото каквато и да е ракия ще свърши работа. Пиеш ракията, ядеш шоколада и не дразниш жената. Жената трябва да се обича, да не се дразни, да галиш. Не трябва да пърдиш пред нея, тайно може. Мили приятели, ако искате да имате перфектно лайно, аз ще ви кажа. Всичко е много просто. Гледай сега какво става тук. Подвесени ядки. Кое е по-добре? Мъжа да дразне жената или мъжа да бие жената? Според мен е по-добре да се яде сладоледа. Защо мъжът дразни жената? Всичко е много просто. Защото жената се върти около мъжа. Ами ако една жена не иска мъжа да дразни, да излезе на някъде. Ако ядете сладолед и настроението ви не се подобрява, може да добавите мармалад или шоколад. Тогава нещата ще се наместят. Кой сладолед е по-хубав? Розовия или белия? Мили приятели, искам да ви споделя как лекувам депресията си. Всичко е много просто. Шоколад, мармалад и сладолед. Като свърши